Заповядайте, репликата на господин Попов. Благодаря, уважаема госпожо председател. Уважаеми господин Недялков, вие тук от тази трибуна призовавате за подкрепа, призовавате за справедливост, правилно. Само че вие пропускате един съществен факт и той е казан в тази мъдра мисъл, че в къщата на обесения не се говори за въже. Въжето, уважаеми колега Недялков, тук в тясна част на залата, именно това, тяхно обещание, което те не изпълниха и не изпълняват и към настоящия момент. От което те, от този основен лайтмотив, особено на колегите от ОП, беше увеличаването на пенсиите. И те направиха компромис по отношение на това, сърцевината на тяхната предизборна кампания. А вие тук призовавате за разумност, призовавате да подкрепят нашето предложение. За съжаление, колега Недялков, няма да бъдете чути, въпреки и да бъдем ние чути. Въпреки че тези предложения наистина са съществени, наистина са разумни и наистина са справедливи. Но, както казах, в къщата на обесения за въже не се говори. И затова, може би, господин Шопов, който е опитен политик, иска така тънко, в 10 часа, тайничко, да мине член първи. Благодаря ви.